Господин Стоев, спечелена точка или пропуснати две и цялостно коментара ви за мача? За мен е пропуснати. Виждате, в 90-та минута какво положение имахме. То беше даже не в 90-та, в продължението там, 3-минутното. Просто трябва да се вкарват тия положения, защото общо взето на матч имаш две или три положения. Като го вкараш едно или две, напълно възможно и да загубиш. Трябва да съжаляваме, че не спечелихме така трите точки. Но това, което видях, че поне имаше агресия, поне имаше желание за игра, което така ми се губеше в предишните матчове. Просто какво ни липсва? Липсва ми тази успеваемост пред гол. Не може да реализираме положенията, които си създаваме. И оттам страдаме като отбор. Дали ето както загубихме днеска две точки, преди загубих и някъде и три, просто не се умяваме да реализираме това, което създаваме. А на какво го давате? Липса на умение или мал шанс? Еми вижте сега, каквото и да си говорим, някъде и липса на късмет. Окей, обаче не е само късмет. Виждаме все пак как е в футбола, а не само от български и световни, че се създават малко положения, когато успяваш да ги реализираш, това показва, че така имаш и висока цена като отбор. Ние страдаме, за съжаление страдаме, не реализирайки тези положения и губейки точки. Но на този етап това е. Но пак казвам, единственото, което така наистина ме задоволи, че вкараха доста агресия. Имаше и немалко футбол, опитваха се да контролират матча, голяма част се умяваха. Последните 25-30 метра, там ни е проблем. Пропуснатите три точки днес по някакъв начин ще променят ли амбициите, целите на Арка? Не, в никакъв случай. Ние знаем, че ще е трудно така тези кръгове, които ни остават. И така надявам се вече пролетта да е по-различно така лицето на отбора. А възможно ли е през седмицата, тъй като имаше покачване на напрежението, вашият собственик каза, че е възможно и да се оттеглят спонсори, това по някакъв начин да е повлияло на момчето? Не бих казал. Нормално е собствениците да са афектирани от безобразното съдийство, което беше. Което не знам защо така се спести като коментар, наистина беше безобразно. И нормално е да бъдат афектирани, защото все пак това са хора, които си дават пари. И най-малко пари в един момент, когато се намеси като фактор един страничен и така по някакъв начин се стреми да, така, да решава мачовете, е нормално да са афектирани. На футболистите не им повлияло. Просто повлиява им това, че така губят точки, което е нормално, когато не се умяваш да спечелиш нужния брой точки. Така да им падне малко градуса на увереност, на самочувствие и оттам да имаме проблем по време на мачовете. Пак казвам, днеска бяха агресивни, това ми хареса и така трябва да бъдат и за бъдеще. И независимо от негативния резултат, през цялото време да се опитват така да променят това статукво, което не беше добро за нас. А след бурните събития днес как видяхте съдейството? Ох, какво да ви кажа, съдите вече не искам да ги коментирам. Не ръководят спокойно мачовете. Мачове, в които все пак това не са, да кажем, мачове от първа лига, където напрежението е нормално по-голямо. Има, да кажем, наплив от публика, от фенове, по някакъв начин влияят. Виждате, спокоен мач, смисъл, така, зрители, които бяха дошли да гледат един и други отбор, по никакъв начин няма как и да им се повлияе в такава обстановка, спокойна, каквато беше днес. Ако е един матч, където все пак ври кипи на терена и около терена в такава фенската маса, да кажеш, може да има някакво притеснение и да сбърка. А сега след като беше толкова спокоен матч и да правят такива дадени моменти грешки, не само в полза, примерно, на нас или в полза на другия отбор, грешаха и в двете посоки.